Телевизията е TV1, предаването е без сертификат, аз съм Бой Ваклинов. Следващият ми гост е една изключително смела жена с остро перо. Тя е автор на знаковата поредица за криминалните босове от прехода «Живей бързо», излязъл до сега в 5 части, всяка от които книжен бестселър на пазара. Тя е летописецът на мутренските години, хронистът на 90-те, Надя Чулакова. Радвам се, че сте ми на гости, заповядайте. Ето е книгата. Това е последната. Може на ти да си говорим? Ами, виждам, че така подхождаш, така ако ще подгледна ти. Да, бе, може. Може на ти. Това е последната ти книга. Да. Живей бързо, залезът на босовете. Сега го прочита на боговете, ама то горе-долу как са, да. През август се навършват 17 години от убийството на Георги Илиев. На 25 август. Да. Да. Кой го поръча в крайна сметка? Официалната версия, тук да припомним, е, че това е Райко Кравта. Има и една алтернативна версия, доколкото знам, тя е подсказана от Таки, сочен за негов наследник по-настоящем, че има сръбска връзка в това убийство. Кой е... От Сретен Йосич. Да. Райко Кравта го убиват няколко месеца. Райко Кравта е изпълнител, да. Райко Кравта го убиват на 5 октомври. Право в сърцето, пред хотел Струма, знаково, и се смята, че това е едно поръчково убийство и че всъщност е вендета, на вендетата на главния. А пък самия Таки подава подсказва пред следователи, че е имало заплаха от към Сърби, от към Сретен Йосич, като не конкретизира, разбира се, за какво, но в разследването се допълва, че заради една яхта Есперите, която потъва с над 830 кила кокаин, която всъщност в която си партнират, се твърди, че си партнират с Брендо. Брендо е пребивавал там в Испания. Тя е хваната в Испания от полицаите и се твърди, че с пари основно финансирана Сретен Йосич, тъй като потъват няколко яхти и Георги Илиев дължи пари. Последните месеци от живота си е бил предупреден да се пази. Много да внимава къде ходи, какво прави. И всъщност е имало матч. Трябвало да предстои Бешикташ и Локо Пловдив. Неговия отбор, неговия отбор, обаче в Сърбия. И той е казал, не, няма да ходите там. На цялата си свита и компания казва, не, никой няма да ходи там, защото там имам проблем с едни Ч и И, няма да казвам думата, че е нецензурна. И някой от вас, я ще го отвлекат, я някой може да бъде убит. Това. И самия той е казал, че има притеснение по тази линия. От друга страна е имал притеснение от руснаци. Изобщо накрая нещата му са седели така, че е бил принуден от руснаци да си продаде хотелите спешно на тях, на някакви руснаци, бил е помолен от политик. Кой е този политик, аз точно не знам, но връзката е с бивши генерали от Държавна сигурност. Така, винаги че това е Държавна сигурност на места. Това са двете основни версии. Най-интересното е, че аз мисля, че може да се каже, че за убийството на Георги Илиев се подозира сръбска връзка и доколкото знам и за убийството на брат му, големия му брат Васил Илиев, 95-та, да, пак се подозира сръбско-харватска връзка, защото знам, че е намерено оръжие, да, което е от харватска регистрация. Заги, нали, да, така? Край Мираж. Даже се бяха тогава всъщност от средите на БСП полицаи пускаха версия, че подозираха дори да като физически извършител Сретен Йосич. Разбира се, нищо не се доказа, но бяха категорични, че идва оттам. Тъй като преди това Васил Илиев е бил на една среща на балканските босове и нещо са се скарали и неговото его като че ли е надвило. И той е казал, аз ще карам влака тук за Балканите. Тогава се делят едни черни милиарди от югоембаргото. И общо взето положението е кучевлача рейс, всичко потъва и всеки завлича другия. Но на такава балканска среща, била е в Букурещ, той влиза в конфликт с местни босове, сърби. Така и настоява той да кара влака. Като полицаите казват, между другото, че Васил Илиев е имал качества и може би някой ден
имал потенциал да се разгърне и да бъде един от първите олигарси, ако не е политик. Ето и си е бил олигарх за онова време. Е, олигарх. Да. С пари в гардероба. Да. Или викаш, той сега... Те на олигарсите са в гардероба една част от парите, според мен. Не всичко е в офшорки, така си мисля. Най-интересното е, че първото интервю, което дава Георги Илиев след убийството на брат му Васил Илиев, той го дава пред теб. Да. 95-та exactly, година. Какво да. Си спомнеш от тогава? Повече, какво усети? Повече мъка у Георги Илиев или повече желание за мъст? Ами, желание за мъст не усетих. Усетих. Смирение. Първо тогава това беше време на страхота на адреналин. Това беше най-охраняваното. Всички бяха като попарени, защото никой не е очаквал. Това беше най-охраняваното погребение зрелищно, на което аз съм присъствала. И както и моите колеги журналисти. И буквално говорим за тишина, погребението на така, Васил Илиев 95-та. Да, тъй като беше абсолютно неочаквано. Да. И срещам се с Георги Илиев, който тогава се укриваше в подносът на СДВР. Нека да кажа, че министър на вътрешните работи беше Любомир Начев, покойния, и той го беше обявил за издирване. Каза, че издирва Георги Илиев като особено опасен хулиган и престъпник и рецидивист и че ще го вкара в затвора. Като аз успях чрез хора на Георги Илиев да се свържа с него. Той се укриваше в същото време в хотел Родина. 40 дни някъде е бил там. Беше с 40-дневна брада, очевидно подпухнал и някак си като отнесен, много объркан и точно в този момент той даде интервюто, за да каже, че не се крие, че ще излезе на светло и думите му бяха: поемам поста в памет на брат ми. Той много дълго време се е колебал дали да поеме виз, тъй като не е бил подготвен. Той е бил в затвора преди това, не е имал този опит на улицата и не е такъв, бил такъв организатор, но пък се обгражда с съветници, които са му подадени от везде същата държавна сигурност и наследява едни пари на брат си. И може да се каже, че има какви, години, в които... Какви пари става? Просто не се благо... знае. Огромни суми. Добре. Те не са декларирани пред НАП, да. За да ти кажа точно... Не, това, което се декларира пред НАП, е една прашинка от това, което имат. Да, това, да, и на всички ни е ясно. То да. Няма трезво мислещ човек, който си мисли, че... То тогава покрай 95-та... За настоящите политици говорят, имат само това, което декларират. Нали? Покрай рекет и покрай други неща, толкова пари са се въртели, че много трудно може да се каже. Добре, Васил Илиев е мъртъв. Георги Илиев е мъртъв. Но мъртъв ли е ВИС 90-те? Отидоха ли си безвъзвратно? Аз им чуш, че не е съвсем така. Ами те, ако си бяха отишли безвъзвратно и бяха история, и бяха само некролози с млади лица, ние сега с теб нямаше да си говорим. Може би, защото тази сага продължава без край. Просто мафията се оказва филм без край в България. Ето, че непрекъснато се спрягат прякори. Скоро покрай Капаколе и покрай капитан Андреево аферата с частната таки... лаборатория. Да, да. Други Аки ли беше? Не Аки. Май. Так и Ами и така нататък. Ами, извиня, Аки, да. Подземен бос, да. С прякор, сещай се. Сега той так и отдавна е в неизменно Дубай, слънчевия, нали? Рай. Там Дубай, се... да. Ще след малко ще говорим и за него. Аз исках да попитам, как си обясняваш към 2022-а, лятото, популярността на фейсбук групи като ВИС 1, ВИС 2, популярността на които имат реално към 40 000 последователи. Да. Мисля, че има една така група ВИС 2 във Фейсбук, която е активна и има много млади хора, които я следват. Как си обясняваш популярността рядко, на... Аз рядко пребивавам, да, в... Как си обясняваш популярността на подприкритие, при това на Дунав мост? Може да кажем, Надя, Дунав, че... Мост не съм го гледал, подприкритие с удоволствие винаги, да, го гледам. И то е жанр в някаква степен. Да.
може ли да кажем, че българина си обича лошите в страшния филм и че за него мутрата, силния на деня, мафиото, това е истински мъж? Как си го обясняваш това? Последователите във Фейсбук и... обяснявам си го с това, че в България първо това е една колективна травма, защото нищо не беше разкрито. Второ, това са децата на борцата, тези, които са последователите според мен. Това са децата на тези, които носят спомени. Защото в това хаотично мутренско наркообщество всеки втори, трети, четвърти е имал допирни точки и преживявания с мутрите. И оттам нататък тръгват легенди. И те биват и героизирани, и сатанизирани. Аз чуш, че основно са героизирани. При те са едва ли не положителни герои за голяма част от хората. Ако не бяха убити преди да навършат 40, моите книги щяха да се казват «Живей бавно» и героите ми щяха да са с затворнически дрехи. И щяха да започват книгите ми с репликата на Рей Лиота от «Добри момчета», финалната реплика. Нали знаеш как завършва «Добри момчета»? Той казва, си взима пицата като защитен свидетел в едно малко градче и казва: «Сега съм един най-обикновен средностатистически мухлю». И така завършва филма. Така че така щяха да започват моите книги, ако тия хора бяха осъдени или защитени свидетели, и нямаше да ги четат толкова. Така че фактът, че зрелищно насред София те бяха застреляни един след друг на възлови места, при положение, че полицията много добре знае кой с кого воюва, кой с какво се занимава, това по някакъв начин ги превърна в герои. Освен това, те си бяха герои на нощна София. Да не забравяме и факта, че тогава българите събираха бели пари за черни дни, а те събираха черни пари за бели дни. Не за бели, за бели дни и бели нощи. Но да. Не за... И бели птици след това направи Радоши дълголетие. Шарката. Да. Песен манифестна във време. Аз си мисля да ти кажа, нали, Васил Петров казва, че е българския Франк Синатра. Аз съм чух, че по-скоро е Радоши Шарката. Преди какво значение има тая песен въобще за 90-те, за зората на прехода, бели птици. Така си мисля в кръга на шегата. Да, бели птици и куршуми. Интересно ми е, искам да те попитам, вярно ли е, че... Тук си пускаш, това май от погребението на Георги Илиев. Виж, гангстерските саки... Тази снимка е много нарицателна най-вече. Исках да те попитам, Надя, понеже малко и напредваме във времето да мина по някои теми. В деня на... Гангстерските саги винаги са интересни, винаги се четат. Да, така е. В деня на убийството си Васил Илиев, 95-та година, вярно ли е, че отива на среща с Слави Трифонов? Да. Защото в последствие Слави Трифонов в ефир едва ли не се разплаква и казва, че са убили един от най-достойните синове на България. За най-достойните не знам, но знам, че Слави Трифонов, за разлика от друга част от политиците, не се е правил, че не ги познава. Да, той не го отрича, но е обран по темата в някаква степа. Напротив, беше, но беше казал също и за Поли Пантев. Той покрай бизнеса си ги е познавал тези хора и това е нормално той да си го каже. Да, казал го е и мисля, че е пътувал на среща с него. Васил Илиев е пътувал на среща с Слави Трифонов, когато е бил убит. Да. Да. А преди това е бил на среща и с един друг от градската организация на БСП, един функционер, който в момента е съветник по сигурността при президента. Както и да е. Да, от БСП. Те ще се сетят хората в момента, просто май ми обяждането да не спекулираме. Според теб, Слави Трифонов пази ли и ползва ли връзките си от това време към днешна дата? Така. Връзките си с хората от групировките. Последното развитие на нещата... Ето го тук виждаме с Жоро Илиев. Не знам това дали на някои от паметните купони, на които са пели куку на визата. Да. Виж сега, то щеше да бъде... това е нормално, парадоксално, щеше да бъде Лучано Павароти, примерно да пее на купоните. Франк Синатра, нали, е певеца на мафията отвъд океана. Той Слави не е точно. Да. Няма то за как България да се... това е стила. Това е все едно Христо Стоичков да бъде наречен, нали, за това, че е бил близък около тях. Освен това, те не са
престъпници. Значи никой от тях не е осъден. Нито Васил Илиев, нито Мето Илински, нито Фатик, нито Поли Пантев, който, нали... Ако не са престъпници, какви са? Ами, те са си едни назначени гангстери. Едни назначени хора от Държавна сигурност, за да изнесат прехода на гърба си. Какво мислиш за тезата за родните мафиоти-патриоти, че Държавна сигурност се създава тези групировки, да. ВИС, СИК, за да опази родния капитал, когато в началото на 90-те тук са нахули чеченци, руснаци, араби. Едва ли не, те са създали СИК и ВИС и такива като Георги или да опазят ВИС. Българското чужденците. Да. Поддържаш. Те първо създават синдиката на борците, да. Който трябва да вземе под контрол целия бизнес и да управлява едни пари. Също така, повечето са били старшини, лейтенанти, спортисти и са били към МВР по някакъв начин. И старите ченгета са разчитали, че те ще успеят да овладеят положението, защото наистина тук са плъзнали веднага чужди мафии. И българската мафия е копия на руската, украинската пък е копия и тя на руската. И всичките мафии в групировки в соцлагера по някакъв начин са под индиго на руската. И се бият помежду си с руснаци, с чужденци, взимат от тях властта, след това въвеждат рекета, като всъщност целта е България да стане един тип... Те всъщност изнасят югоембаргото, тия кървави пари на югоембаргото, които са, когато ние изнасяме всичко за войната в Югославия, и тогава те натрупват страшно несметни богатства. Като целта, според мен, е била по този начин да бъде контролиран целият бизнес в България, да се знае какво се случва и да има много богати и много бедни, и така България да бъде тип нещо като азиатски тип държава. В което се и получи в до голяма степен. Което се получи, според мен, точно върху кръвчицата на мутрите, се поникнаха кукиченцата на олигархията. Това вече е епизод 2. Понеже много напредваме във времето, може ли да заключим, Надя, че всяко правителство, всяка власт лансира определена групировка? Годините на прехода до сега говоря, че СИК са били близо до БСП, ВИС са смятани за близо до СДС, Илия Павлов за него се смята, че е довел царя в... СВ са всички, да. Че за Илия Павлов се смята, че е довел царя в България и НДСВ. Мене ме интересува... Не е самата личност, те са цяла... Те обикновено действат в как се казва, комплот. Заедно с бивши ченгета, с политици и така го организират. Въпросът ми е с коя групировка са, примерно, ГЕРБ и ДПС, или на тях мафия не им трябва, защото все по-устойчива става фразата последните години, особено, че, нали, в другите държави има мафия, в България мафията си има държава. Ами, това си е статуквото, нали, се борят с промяната. При всички случаи това правителство тръгна като разследващо и беше ясно, че няма да продължи дълго. И... Защото изкарва кирливите ризи. Ами, първо, защото хората много рязко обедняха. Второ, защото нищо не изкара. Е, лека по лека, това на капитан Андреево не е малко, според мен. Това не е което... малко. Да. И ето, и виж колко дни по-късно... Правителството падна. Исках да я попитам, Надя, и да вървим към финал. Изплуваха прякори. Пък този се бил срещал с еди кой си, пък други е бил човек на вълка, третия бил човек на еди какво си. Интересно ми, през всичките тези години, когато се срещава очи в очи с най-големите босове, най-сериозните мутри, не те ли е било страх? Не те ли е страх? Защото и Георги, той впишеше книги, но го убих. Ми този паралел... Нали, не е много уместен, защото знам, че неговите книги със сигурност не могат да се сравняват като художествени достоинства не с твоята. Не говоря за... Но, той все пак е бил, е работил сред тях и е знал... Ма ти пък пишеш за тях. И си говориш с тях, за да предадеш... И знам докъде да стигна и докъде да бъда коректна. Примерно знам какво да не кажа. Тоест премълчаваш някои неща от съображения за сигурност, не така? Ами да. Има неща, които... Има неща, има квалификации, които, ако и кажеш... А това, което правиш, дали не го правиш с
възможно ли да го правиш с някакви известни протекции от крила на задкулисието? Има преди да има един човек, който да казва, тя е така, как да кажа, нея пипайте, за нея гарантирам. И тези книги да са някакъв вид удушник, изпускане на парата и да излиза навън това само, което е допустимо. Нали, не те пришивам към със сигурност, но някакъв гръб имаш ли от тези хора, първата... за да го пишеш това нещо? Не. Нямаш гръб? Не. Първата ми реакция щеше да се прекръста като Бойко Борисов, но нямаше да бъде оригинално. Той вече го е правил. Не, нямам. В интерес на истината, за една такава книга се обикаля и се събира информация от човек на човек. И... Те не са ли избити голяма част от тези хора? Трудно как ще са избити вътре, явиш половината са живи политици и така нататък. Самите те не искат да говорят на тая тема и буквално с лъжичка по лъжичка ги търсиш, издирваш, те се укриват. С ченгел им водиш. Еми да, така че е много трудно. След това има хора, с които се виждаш или пък които ти се обаждаме, не дей да пишеш това, не дей да пишеш онова. Но аз се движа на ръба на... Тоест, една информация преди да я публикувам, я засичам от 2-3 места. Но ако имах гръб, при всички случаи нямаше да продължа да пиша книги. На мен това ми е интересно. И на нас ти е интересно. Продължавай да пишеш, ние ще ги четем. Благодаря ти. Представя ви криминалния журналист и автор Надя Чулакова. Давай!